Здравейте, приятели! Аз съм Ник Шоу и добре дошли в първото ми видео. Първото видео ще бъде на Geometry Dash, не Light, не истинската си Geometry Dash. Влизаме и ще се пробвам да мина второ или трето ниво, макар аз съм малко слабичък на тази игра. Да, надявам се видеото да ви хареса. И нека да започваме. Както виждате, аз на второ ниво съм стигнал до 61%. Се надяваме, че ще стигнем до малко повече. Между другото, както ви казах в един от шортовете ми, ще правя раздаване на онази монета на Бензема за всички фенове на Реал Мадрид. Ще правя раздаване, 50 монета, ще въртим колело на късмета и който се падне... Ох, леле, много съм слаб. Хора, моля ви се, ми се смейте в коментарите, ама съм си слабичък на тази игра. Това, че съм си купил истинската, не ме прави силен. Много обожавам тази песен. Между другото, мога да пишете в коментарите на какви други игри. Имам всички игри. Имам всяка една игра на Geometry Dash. Опа. И само пишете долу в коментарите и ще видим коя игра имам, коя игра нямам. Може на Brawl Stars, може на FC, на Stumble Guys и да. На Roblox. Ай, хора, пожелайте ми късмет да го мина. Не, бабате. Някой от вас не се е абонирал, заради това не мога. Ти, който гледаш, абонирал ли си се? Ако не си, веднага се абонирай, защото ще дойда през нощта и ще те отвлека. Айде, ще успея, хора. Вярвайте в мене. Не. Добре, да не става. Дайте да пробваме трето ниво. Защото гледам съм там на по-малък левел, на по-малък проценти. Нека да пробваме. Това е малко повече опит, защото на Geometry Dash Light това го цъках, защото първо и второ ми беше минато от един приятел. Ма тук само първо съм си минал сам, другите не мога. Това е гадно. Аре, пожелайте ми поне тук си подобра рекорда. Определено никой... Ти, който гледаш, не си се абонирал, заради това не мога да го направя. Абонирай си и ще успея. Айде, приятел. Але, много съм слаба. Да промени това. Между другото, хора, факт, буквално преди 3 часа започнах да игра тази игра. Не. Така да ви, когато го гледате, ще са повече да ама. Айде, хора, ще успея ли?
Ще успея? Не. А хора, да знаете, че на първите 1000 последователи, да знам, още нямам и 50, но почнах да говоря и за това. На първите 1000 последователи ще направим раздаване на някоя техника, кой знае. Да не издавам много. Айде да е. Добре хора, това беше от мене. Аз бях NickShow. Пишете долу в коментарите дали ви е харесало поне малко това видео. Абонирайте се за канала и бай-бай!